Ангел Пюшкюлиев е роден на 16 август 1845 г. в Шумен. Баща му, Димитър Пюшкюлиев, работи в шуменска аптека, където проучва действието на много лекарства при различните болести. Придобива голям опит и получава признанието на народен лечител. Ангел Пюшкюлиев учи при учителя Добри Войников, който е завършил френски колеж в Бабек, Франция. Увлечението по медицината на бащата се прехвърля и върху сина. Родителите му са състоятелни хора и това позволява да го изпратят да продължи образованието си във военното медицинско училище в Цариград, което е било едно от престижните на времето си. По това време Цариград е център на българското възраждане. Тук има много възрожденски дейци и многобройна българска колония. Става член на Македонското дружество, взема участие в църковните борби, активно участва в живота на българското читалище, започва да се проявява и като поет и преводач. Завършва медицинският лицей през 1871 г. и е назначен за военен лекар в гарнизона в Силица, Босна. По време на руско-турската война тайно напуска гарнизона и през Сърбия се прибира в България. След освобождението от 1879 г. 1880 той е лекар в Габрово, а след това в Шумен. Във Варна се установява през февруари 1882 г. Назначение за старши лекар, а на следващата година вече е управител на Варненската държавна окръжна болница. Жени се за Роза Живкова, сестра на видните български общественици, политически и културни дейци Георги и Никола Живкови. Роза Живкова е сестра на първата българска социалистка Виктория Бела Живкова, която е омъжена за основоположникът на научния социализъм в България Димитър Благоев. Двете сестри са завършили средно образование в Петербург, след което учат в висши педагогически курсове. От брака си с Роза Живкова, доктор Ангел Пюшкюлиев има 14 деца. Като общински лекар той работи по времето на първия мандат на Михаил Колони 1881-1885 г. Тогава той подготвя редица наредби за подобряване на здравното състояние на града. През 1882 г. се появяват случаи на холера. Допринася много за предотвратяване на епидемия от това заболяване. Има голям принос и за борбата с туберкулозата.
като по-късно издава и специална книга. Тук той прилага своите знания, наблюдения, както и чуждия опит. Доктор Пюскюлиев, инициаторите за основаване на Варненското медицинско дружество през 1883 година, което е първото подобно дружество в княжеството. Доктор Пюскюлиев е подпредседател, а от 1888 година и председател на дружеството. Дружеството издава медицинско списание в продължение на 3 години. Целта е пропагандиране на здравна просвета и предотвратяване на многобройните трудности, причинени от невежеството и мизерията. Варненското медицинско дружество има голям авторитет в града. То дава съвет на градската управа мъжката гимназия да не се строи в района на сегашната гара, където е имало много завладени места, а да се построи на сегашното им место. Като управител на държавната болница се правят много наблюдения и проучвания за влиянието на морето и слънцето върху здравето. Първите морски бани са построени през 1890 година. По това време вече градът се посещава от летовници. По време на съединението от Варна е изпратена бригада от медицински лица в военната болница в Лом, която е настанена в Ломската гимназия. В тази болница се лекуват 180 ранени български войници. През 1892 година доктор Ангел Пюскюлиев е избран за директор на гражданската санитарна дирекция при Министерството на вътрешните дела и народното здраве. Министър по това време е бил самият Стефан Стамболов. Доктор Пюскюлиев изпраща за първи път български лекари на специализация в чужбина. През 1894 година правителството на Стамболов пада и доктор Пюскюлиев е освободен. Връща се във Варна, където е окръжен лекар. Неговият първи кметски мандат започва на 1 март 1904 година и продължава до 17 септември 1905 година. Поема общината с голям паричен дълг и в същото време започва интензивна работа за благоустрояване на града. Започва от улиците Сливница и крайбрежната Фердинанд, които водят към морето. През 1904 година се взема и решение за разширяване на морската градина до Шокерския канал. Въпросът за водоснабдяването на града продължава да стои на дневен ред. Градът се разраства, а водата не достига. През 1904 година кметът посещава Пловдив и София, специално да се запознае как е решен там проблема с водоснабдяването и канализацията. В края на 1904 година се обявяват международни конкурси за водоснабдяването и канализацията на Варна. През 1905 година се взема решение за сключване на заем от Българска народна банка, но до края на кметския мандат това не се реализира. През 1890 година във Варна се появяват първите велосипеди. Започва се уреждане на първите състезания. През 1902 година се учредява Варненското черноморско колоездачно дружество. Кметът Пюскюлиев е член на ръководството на дружеството. По негово настояване на 4 март 1904 година комисия посочва местото за направа на колодрум. Всички колоездачи и много граждани се включват в изграждането на колодрума. На него от 9 до 12 юли 1905 година се провежда третият колоездачен сбор. От много места пристигат над 500 колоездачи. За заслугите си към колоездачното дружество, доктор Пюскюлиев е провъзгласен за почетен председател.
През ноември 1898 г. във Варна е основана и гимнастическата черноморска дружина Черноморски юнак. А през 1900 г. във Варна се провежда първият национален юнашки събор. В него участват над 1500 юнаци и юнакини. Местото е сегашната алея на възрожденците. Сборът е преминал блестящо. Дружеството се нуждае от салон и отправя молба към общината за решаване на въпроса. Кметът Пюскюлиев настоява да се удовлетвори молбата, успява да убеди съветниците и през март 1905 г. специална комисия се е спряла на местото срещу дружество майка. Строежът се осъществява по-късно. Наред с покровителството на спорта, кмета има и специално отношение към театъра. Самият той на млади години е бил любител актьор. На 4 март 1905 г. общинските съветници признават театралната трупа за общинска и отпускат зала Съединение. Първият мандат на кмета приключва бързо, поради много големите вътрешни напрежения в съвета. Вторият мандат е от октомври 1906 г. до май 1908 г. През него кметът Пюскюлиев започва да осъществява намеренията си от първия мандат. Варна вече е утвърдена като първи търговски град на княжеството, но има много неугледен вид. Голям проблем са и парите, липсата на които не позволява нито благоустройство, нито водоснабдяване на града. Едва през 1907 г. с активното участие на кмета Пюскюлиев Народното събрание гласува да се отпусне голям заем на Варна. На 30 април 1907 г. Димитър Раделия е назначен за ръководител на водоснабдяването и канализацията. Княз Фердинанд издава специален указ за започване на тези работи. Но с това и втория мандат приключва. Следващите управници ще оберат лаврите на работата, свършена от кмета Пюскюлиев и ръководения от него съвет. Още едно събитие се случва по това време. Малко преди началото на втория мандат, при едно от посещенията на княз Фердинанд в Евксиноград, той изтъква голямата важност за града от построяването на един аквариум. Царят е видял подобни в много градове, които е посещавал. Фердинанд е казал, че става патрон за изграждането на аквариума. През 1906 г. се определя мястото, а доктор Параскев Стоянов и архитект Дапко Дапков са командировани в чужбина, за да проследят опита в изграждане на подобни съоръжения. На 22 октомври 1906 г. князът полага основния камък на сградата. Присъства цялото правителство и управата на Варна. Реч произнася княз Фердинанд.
По време на втория мандат на кмета Пискюлиев във Варна са пуснати на вода миноносците Смели, Храбри и Дръзки. Това е времето, когато кметът е бил в много близки отношения с княз Фердинанд. През 1907 година група ученици от Варненската мъжка гимназия решават да учредят комитет Българско възраждане и да се построи алея на възраждането. Избира се настоятелство и по тяхно предложение съветът, начало с кмета Пискюлиев, взема решение Приморската градина да се нарича Сан-Стефанска България. Взето е решение да се построи и паметник на цар Освободител. Положен е основният камък на паметника, но така и паметникът не е изграден. По предложение на Варненското археологическо дружество, активен член на което е кмета Пюшкюлиев, общината взема решение за отпускане на дружеството на място за построяване на музей. За увековечаване на битката на народите, Общинския съвет решава да се издигне паметник на Владислав III Варненчик. Това е първият паметник, издигнат на Владислав Варненчик във Варна. На 28 април 1908 г. се е състояло последното заседание на Общинския съвет с кмет доктор Ангел Пюшкюлиев. Доктор Пюшкюлиев се връща към лекарската практика, но не се откъсва от обществения живот. Участва при полагането на основния камък на театъра през 1912 г. По време на Балканските войни участва в различни благотворителни мероприятия. Събитията след Балканските войни и Първата световна война са лична трагедия за него. Благоденстващата Варна замира. Броят на бежанците се увеличава. Мизерията, недоимъка и епидемиите съсипват Варна. През 1921 г. е една от най-трудните години на Варна, но точно тогава е организирано честване на неговата 50-годишна лекарска дейност. Тогава се решава и една от главните улици в града да носи неговото име. Получава почет от многото организации, на които той е бил или е член. Умира на 9 март 1935 г. в дома си на улица Пирот, малко преди да навърши 90 години. Отива си един от последните граждани на Варна от възрожденската епоха.